Обаче амфората е празна, да знаеш, виното замина вече. Не знаем тонката как е, обаче гледам печата е покътнат. Да, докара печата в оригинал. Браво! Браво! Така, и докато е веселата част, още да продължим. Столицата на ракета е, знаете, някой да я казваме, тя е на Панамския провод. Един производител панамец, надсержанта Димитров от Свиленград, Витко Нисана, е подготвил едно подаръче така за някои хора. Така, това е от нашия набор 63 с минишките снимки, произведено от Панамския провод. Да ги точно подред. Има ли Ники от Видина? Няма. Доде. Така, ефрейтора Карабойче.